Нова телевизия. Здравейте! Какво празнувате днеска вие? 54 години от рождението на Трабанта. А защо Трабант? Защо да си падаш по Ферари? Ами аз си падам по Ферари, но все пак това е хоби един вид. Много е просто всичко по него и можеш да си го правиш един вид като някаква малка количка, взимаш си, чувъркаш си всичко, което това тук е правено по него, аз съм си го правил и са ми помагали приятели. Сами кажи, че си дошъл от Пазарджик до тук с Трабант. Да. С нощи ли тръгна? Не, в 8 часа. В 8 часа тръгнахме. Това беше малко удар под кръста. В 8 часа тръгнахме, 9:30 бяхме точно тук. Къде са ключовете? Тук е скрит. И въртиш, само е така. Така, тук сега са скоростите, нали? Защо точно Трабант? За колата. Ами не, аз нямам само Трабант, аз имам още коли. Какви други? Още такива, Кадилаци, Мерцедеси, но Трабанта ми е някак си, не знам, всеки интелигент имаше Трабант и четех, че трябва да имам Трабант. Това е колата на лекаря, колата на зъболекаря, на военния, ако щете, по това време. И ми беше интересно просто да го видя, да го почувствам. А никога не бях карал Трабант преди да го купя. Точно си поръчах лимузина, къде отивате, трябва да ме вземете. Заповядайте, ако се сместите вътре. Нямате проблеми. Ама страхотно е това две трабанчета, съединени ли са? Грубо казано, да. Женен ли сте вие? Да. Жената или колата ви е по-специална? Колата. Колко струва? Трабанта 100-200 лева, обикновен Трабант винаги можеш да си вземеш. Добре, аз се пазариме да ти го купуваме и да си го карам в нас. Взимай го. Защо мерцедесите се произвеждат до серия 600S? Защото от серия 601 започва да се произвеждат трабантите. Хепи бърней на Трабанта!